Добър вечер, уважаеми зрители! Аз съм Лилия Вълкова, а вие сте с предаването ни Седмицата на Фокус. Този път ще ви срещнем с трима представители на шуменската общественост и не само. Един от тях е адвокат Ивайло Тошев, който е председател на управителния съвет на футболен клуб Шумен, който излезе с едно нестандартно предложение пред общинската администрация за подкрепа на тима. Ще ви покажем едно интервю с директора на многопрофилната болница в Шумен, доктор Димитър Костов, с когото говорим за ситуацията в здравното заведение след третата тежка вълна на коронавируса у нас. В студиото ще разговаряме и с известния български писател Христо Стоянов, за който някои критици твърдят, че е с авангарден стил, а други, че е безсрамен. И така започваме нашия разговор с адвокат Ивайло Тошев. Здравейте и добре дошли! Здравейте на вас и на зрителите на телевизия Шумен. Вие днес участвахте в заседанието на Постоянната комисия към Общинския съвет по младежки дейности и спорт. Това беше едно извънредно заседание, свикано и изключително заради вашето предложение, което отправихте към общинските съветници, ако може на футболен клуб Шумен да се предоставят билбордове, наемите от които да отиват за клуба. Тогава общинските съветници взеха решение да се консултират и с останалите спортни тимове в града и днес точно това трябваше да се случи. Как мина заседанието? Ако мога само така да коригирам някои от изложените факти и обстоятелства. Действително, футболен клуб Шумен 2007 през началото на месец април, направи предложение до Общинския съвет Шумен, в което взе участие в дебатите, взеха участие и представители на Общинска администрация. И предложението беше свързано с даване възможност футболен клуб Шумен да си осигури собствени средства, без това да накърнява бюджета на общината, тъй като няма да излезе нито един лев от средствата на гласувания вече общински бюджет, няма да има ощетяване в тази насока на някакви терени, площи, тъй като избраните от нас такива са части от имоти, където бъдат поставени такива съоръжения, които съоръжения от своя страна ще бъдат изградени изцяло за сметка на съответната фирма, желаеща да подпомогне футболния клуб. Те тепърва ще се изграждат. Те няма тепърва да ползвате вече съществуващи. Именно това е една от корекциите, които исках да направя и да кажа, че ние не ползваме изградени такива съоръжения. Ние в продължение на може би месец-два, ако не и повече, с представители на общинска администрация сме комуникирали, сме търсили такива места, където няма изградено, направено една копка. Напротив, те са с боренясали, тревясали и така нататък, но които могат да бъдат използвани и представляват интерес за този инвеститор, който е готов да подпомага шуменския футбол. Като допълнение мога да кажа, че всичко това ни е накарало, провокирало да направим и финансовото състояние на клубовете в цялата страна, включително и на шуменския футбол. Тъй като за вас, за зрителите, мога да кажа, че това наше начинание започна активна реализация през месец август, септември 2019 година. Тогава решихме с мои приятели, мои съмишленици, да направим така всичко възможно, да изкараме футбол от състоянието, в което се намира в момента, на едно много по-добро и задоволително ниво. Мога да кажа в тази насока, че имаме поводи за радости, за постиженията, които сме направили. Ето, даже 2-3 примера ще дам. Треньорите в началото на този период, за който говоря, бяха от двама, сега вече са шестима. Децата, които се занимават, като бройка вече са 180-190 деца. Тоест има интерес към този спорт. Той винаги е имало интереса. Цар футбол си е цар футбол. Така че няма винаги как да няма интерес. Само, че ние бяхме си в А група, в Шумен много се говореше за футбол, после постепенно изпаднахме и накрая един полуразрушен стадион и така за футбола много така някак се мина на заден план. Аз не знам колко време имаме да говорим, но за проблемите, състоянието на футбола в град Шумен, какъвто е в момента състоянието в футбола,
могат да се говорят с часове. Да, да. И да. За нас, нали, какви са точно причините, какво е довело, ние мисля, че сме се извадили поука от някои неща, които са се случвали. И не се спираме и така и дълго-дълго да дебатираме в тая насока, просто казваме това не трябва да го правим така и го правим по другия начин. Вие тогава казахте, че има общини, в които е направен този почин с билбордовете и така е доходоносен за клубовете. Да, и то това е ясно за много и от нашите съграждани, които пътуват даже и до един съседен град Търговище, до Добрич, до Русе, Горна Оряховица, тъй като фирмата, за която става въпрос, тя работи с около 50 общини в България на този принцип. Така че не е нещо ново, някакво ноу-хау, което ни да реализираме и да кажем, виждате ли, ние открихме топлата вода. Не. Тя вече топлата вода е открита, ние просто трябва по-бързо да се включим в това начинание, защото средствата необходими за клуба са крайно необходими. Аз бях поканила и доктор Янаки Янакиев, но той е много зает професионално и не можа да дойде тук да участва с нас в студиото. Затова ваш ще питам, как мина тази среща при постоянната комисия? Значи аз мисля, че срещата премина добре в конструктивен диалог и той няма как да не е конструктивен, защото на всички е ясно, че това е едно добро предложение, едно добро начинание, което трябва да бъде подкрепено. Само да подчертая, че специално в комисията по младежта и спорта това беше втора такава среща. Аз лично участвах в работата на постоянната комисия по правни въпроси. Проведох среща и с общинската администрация, с заместник кметовете, които присъстваха днеска на заседанието. Но така или иначе, мене ми се иска темповите на работа да бъдат едни много по-бързи. Ето, нали, самото внасяне на нашето предложение от преди месец. Днеска стана ясно, че може би ще бъде вкарано за следващата сесия, която ще бъде през месец юни. Нали? Mm-hmm. Тези неща... Останалите клубове, останалите тимове, как реагират на едно от Шумен, на едно такова искане от ваша страна и евентуално, ако бъде одобрено? Ето днеска в заседанието на комисията участваха представители на футболен клуб Атлетик. Ние не го скрихме и то стана ясно за всички присъстващи, както от администрацията, така и от общинските съветници, че между нас с тях е едно на лице добро партньорство и недобри взаимоотношения. Чудесно, между спортисти винаги това... Не само това, значи дейността на клубовете, когато е насочена към реализирането, желанието да се осъществи нещо положително в дадена сфера, нали, тук говорим от случая за футбола, няма как да няма партньорство и добро разбирателство. Още повече, че интересите на двата клуба са нали, този спорт да вземе едно по-достойно место в живота на град Шумен. Да. Ние си партнираме с тях, тяхния възрастов диапазон нали, не се покрива с нашия. Имаме частично покриване, ако мога така да го нарека, тъй като те работят с деца до 5-6 клас максимум. След това тяхните деца преминават в нашата школа и започват до развитието си. Напълно нормално е да преминават, нали, деца. Ние сега работим с тях и в насока на вариантите как да се получава по-добро партниране и относно създаване на един по-боеспособен отбор на всяко едно от тези нива. Юноши, младша, старша, подготвителни групи. Насякъде, когато се представя град Шумен, да бъде с един много по-силен отбор. А когато всички качествени деца, тъй като да, много децата, нали, спортуват заради спорта, което е похвално, нали, но все пак има и един приоритет да се даде предимство на тези, които са с едни по-ясно изразени способности и възможности в областта на спорта футбол, да им се даде предимство, те да защитават интересите на нашия град. В нашия предварителен разговор вие ми казахте, че крайно недостатъчна субсидията, която получавате от общината и въобще какво е финансовото състояние на ФК Шумен 2007? Финансовото състояние на ФК Шумен аз няма как да не съм и да не изразя в вашия ефир. Е благодарение на наши приятели, спонсори и съмишленици, които разбират с какво начинание сме са захванали и къде отиват парите им, защото при нас всичко е прозрачно. Имаме си банкова сметка, имаме си договори с съответните фирми, всичко отива по банковата сметка и оттам счетоводителя се грижи за всеки един лев да има съответните разходни оправдателни документи.
в насоката на първоначално поставения въпрос, нали, какво е подпомагането от страна на община Шумен. Там параметрите се движат съобразно наредбата за финансово подпомагане на спортните клубове. Мога да кажа, че за миналата година ние получихме около 2100 лева, за цялата година говориме. За тази настоящата, нали, сумата, която трябва да получим, вече е 7500. Това определя, нали, тя и едната и другата сума, като цифри, като е, нали, няма какво да се заблуждаваме, е крайно недостатъчна. И аз пак казвам, благодаря на нашите приятели и партньори, че не наизоставя в тези трудни времена, нали, пандемия, зациклени на производство във всяка една сфера от икономиката, но така или иначе, разликата в двете цифри показва едно, че само за една година резултатите, работата в ФК Шумен 2007 са стигнали на такова ниво, че парите, които се полагат по съответните критерии, предвидени в тая наредба, са се вдигнали с около 5000 лева. Нали? Да. Което, пак казвам, е крайно недостатъчно, но така или иначе съобразяваме се с ситуацията. И другото, което е в тази насока, че ние именно, нали, в тази посока сме направили предложението, което е за осигуряване финансово подпомагане на клуба и от други източници. Нали? Да. И затова се надяваме така доста по-бързо да се реши въпроса с поне в тази насока, а след това да говорим за други наши за начинания, други възможности, които ние също сме вкарали като предложение в общинската администрация. Аз много ви благодаря за това участие. Обещавам, че ще ви каня още и занапред. Ще следим и развитието на децата там. Аз също се надявам да бъдем канени, да се чуват проблемите. Те трябва да се знаят проблемите, защото аз съм сигурен, че много от хората, които са и в общинска администрация, и в общински съвет, те не са запознати с реалното състояние и проблемите, които има пред тези деца, пред осигуряване на условията за спортно-състезателния режим на тези деца. Ние в крайна сметка това го правим именно точно за тези деца. Само да кажа, че в представителния отбор, нали, който сме направили, за да има някаква цел, стимул за младите, за децата, участват само двама така наречени чужденци, две момчета, които са от Варна и които така заемат и играят на постове, където нямаме силни наши позиции. Към този момент. Към този момент. Иначе отбора започва своите участия в срещите с 3-4 юноши, които са на по 16-17 години. А някои път мачовете се завършват с състезатели като бройка 8-9, които са на по 17 години. И наистина в края, само да кажем, че в момента вратаря на националния отбор е... Да, има шуменско участие. Възпитани го в Шумен. Точно. Благодаря много, господин Тошев. Аз също благодаря. А ние продължаваме нататък. Под 100 души падна броя на пациентите в COVID-отделенията на Шуменската болница. Към 10 часа тази сутрин в лечебното заведение са настанени 94 болни. В интензивния сектор е един пациент, който е интубиран. Вчера са починали, за съжаление, 3 болни. По-късно през деня битката с болестта е загубил и мъж на 62 години. През денонощието са приети 2, а 8 са изписани. В Шумен са отчетени 7 положителни проби за COVID днес. Едва 10% обаче са вакцинираните в Шуменска област към момента. Каква е ситуацията в Шуменската многопрофилна болница в края на третата вълна? Попитахме директора, доктор Димитър Костов. Вижте. Доктор Костов, осезаемо намаляват пациентите с COVID в Шуменската болница. Техният брой вече е под 100. Това как се отразява на екипите, които се грижат за тях? За тях има ли вече възможност за глътка въздух? Ами определено вече дишаме по-спокойно. И честно казвам, като ще виждам повече усмихнати лица в болницата. Докато когато бяха около 260 пациента, всички бяха много напрегнати, всички бяха много изнервени, получаваха се така неприятни ситуации с скандали, докато в момента, като че ли и работещите в болница, лека по лека се поуспокоиха и взеха глътка въздух. Което мен ме радва, тъй като и за мен е неприятно да виждам край себе си напрегнати, изморени, изнервени служители.
Те са около 90 в момента, което обаче никак не е малко. Как си обяснявате вие такава висока заболеваемост в Шумен, с толкова много болни, които постъпват в здравно заведение за лечение и с толкова много починали? Значи в момента пациентите се движат малко под 100, около 98, като 15, около 15, 12, 15 пациента са в болница в Нови пазар, т.е. пред нас са около 85, между 80 и 85 пациента, което вярно, че никак не е малко, тъй като аз следя непрекъснато броя пациенти с COVID и въобще пациенти в болници в България, тъй като всяка седмица на сайта на Здравната каса излиза информация за броя пациенти по всички болници в България и съответно с COVID пациенти колко имат. Ами трябва да ви кажа, че ние винаги сме били някъде на 3-то, 4-то, 5-то место по броя пациенти и като съм гледал другите болници в пиковите моменти, тие, които бяха най-натоварени, имаха по 80-60-80 пациента, т.е. в пиковия момент другите болници имаха толкова, колкото ние в момента имаме. А за нас в момента е щастие, че имаме толкова пациента. Та наистина все пак тия пациенти в Шумен и в момента не са малко. Седейки тая статистика в другите болници има в момента около 20, 30, 40 пациента, докато при нас са пак малко по-100 казани. Така че наистина и в момента не са малко пациентите. Което ме кара да все още да имам много притеснения, тъй като доктор Симичиев тия дни добре сравни тази епидемия с един пожар. Значи в момента пожара затиква, но въглените все още са живи и не можем да кажем в кой момент отново ще се разгори тази епидемия. Сега, защо точно в Шумен има толкова много болни? Като статистика, като заболеваемост, като инфектирани пациенти се движим някъде средно на средно ниво. Но това, че в болници са много, има няколко причини. Едната причина е, че ние сме единствената болница, която лекува такива пациенти, докато във всички останали области има по няколко болници, които поемат пациенти с COVID и това не натоварва толкова много областите болници. Извинете, за пример, област Търговище. Там се лекуват COVID пациенти в Търговище, в Умуртак и в Попово, докато при нас, в нашата област е единствено тук. Имаше момент, когато КОЦ пое малко пациенти, но това беше инцидентно. Затова нашата болница е толкова натоварена сега. Други причини, за да има толкова по-голяма заболеваемост при нас, ми е трудно на мене да определя защо е така, пък и това е може би работа на анализи на рези, които да направят. Може би контактите сред нашето население сме свикнали на по-тесни контакти между хората. Аз няма да забравя, като бях студент млад в Варна и учудвахме всички наши колеги от другите области, че тук всички шумнали и се познавахме, макар че ние не сме по-малък град, даже по-голям от Търговище, Разград, Добрич, нали? Просто може би някаква традиция в Шумен има, което да имаме по-тесен контакт, да се познаваме. На времето, знаете, центъра винаги беше пълен, ние бяхме там като млади хора, нали? Значи, може би някакви такива битови особености има. И за това има толкова по-голема заболеваемост. Не мога да определя толкова. А защо боледуваме тежко и стигаме до болница? Това също е вярно, че много тежки случаи има. Много пациенти преминаха през интензивното отделение при нас. Това е, може би, се дължи на щама, който циркулира в нашата област в момента, т.е. в последната вълна. Между другото, пак малко статистика мога да ви кажа, беше публикувана на сайта клиника БГ, бяха взели от информация от Министерството на здравеопазването за смъртността в болниците. И трябва да ви кажа, че както така доста пациенти при нас има починали, смъртността в нашата болница движеше около 15%, което в сравнение с големите болници в София и в другите големи градове болниците, там беше около 22% смъртността. Тоест, тук е може би място да отправя благодарност към моите колеги, които работят в отделението, в който отделението в реанимация, които положиха доста усилия да спасим колко се може повече хора. Тъй като смъртността никак не е малка. Пак за пример да ви дам, месец април, месец март имаме по 90, месец е 91, другия 90 пациента починали от COVID, което...
което е много. Малко, да, да, ние правихме едно сравнение още преди да започне месец март, че починалите от COVID в Шуменската болница, в Шумен, по-конкретно, са колкото едно цяло село, средно село. Не, аз правя сравнение като процент от пролежалите, които са в болницата. Значи, по данни, които бяха взети от Министерството на здравеопазването, имахме около 15% смъртност в болницата от COVID, нали, от пролежалите. Та, така е причините, просто как причините трудно някой може да ги определи, както въобще и поведението на този вирус трудно някой може да го предвиди как се развива и, как ще се развива и за бъдеще. Нали? Тъй като виждаме сега в Индия се разгара някакъв нож там, който вече навлиза и в Европа. Дай Боже да ни стигаме пак тези нива, които бяха пролетта и есента, тъй като наистина беше страшно и надали някой може да го оцени какво сме преживяли ние, ако не е бил тук. Тъй като непрекъснато имахме, нали, и жалби, и оплаквания за това, че близки на пациенти не получават информация за близките си. Но представете си едно отделение с 70 болни, тъй като имаше 4 такива сектора големи, да речем, и тези 70 болни в момента, да речем, имат денонощен режим на обслужване, минават двама лекари на визитация. Тия лекари трябва да минат на 70 човека да ги прегледат. Съответно облечени в предпазно облекло, което се труднява работата. След това трябва да оформят документите им, трябва да определят на всеки пациент изследване, на всеки пациент терапия. И в същото време, ако трябва да давате за всеки пациент информация поне по 2-3 минути, сметнете, че това просто не е възможно. От което се извиняваме на всички близки на пациенти, които може би имаха затруднение с получаването на информация за близките си, но просто разберете, че беше невъзможно това нещо да се случва. С този персонал, с който обслужихме този брой пациенти, се беше героизъм. Защото същия брой пациенти, пак казвам, аз непрекъснато се статистики следя, със същия брой пациенти общо взето се лекуваха в Светана, в София, в Пирогов, София, но аз от друга статистика съм виждал, там пък персонала е 3 пъти и пълна повече от нашия персонал. Тоест, с такива големи усилия сме успели да преодолем тази вълна. Другия вариант беше да казваме спешно, не може да правим пациенти и да ги връщаме в дома масово, което, нали, не беше добър начин да се справим с тази епидемия. Има ли лекари, медицински сестри, санитари, които не издържаха на тежкия труд, така да го кажем, и напуснаха? Ами напуснали лекари имаме, значи в рамките това са може би 4 лекари, които напуснаха. Сега те обикновено изтъкнаха други причини за напускането. Не, че са се изморили от ковида, но аз предполагам, че може би това може би беше причината. Имаме и сестри, които напуснаха, но за радост не са толкова масово, нали, напуснали лечебното заведение. Има такива, но пак казвам, не е масова практика. Как стои въпросът с персонала в момента в болницата? Достатъчно ли са от всички звена? Разполагате ли и със специалисти? А към този момент, пак ви казвам, за мен е голямо щастие, тъй като в този момент на този брой пациенти никак работи се спокойно. Просто се спокойно работи, може да се огледат добре пациенти като цяло. Има време за всичко, за всяка подробност при тия пациенти. Така че към момента с това, с което разполагаме, се справяме добре, спокойно. Като тук е място да благодаря на всички млади специализанти, тъй като основната тежест като дежурства, говоря, изнесаха специализантите. Ние непрекъснато командировахме от едно отделение в друго отделение, основно млади лекари, пък и не само млади лекари, и специалисти, и от хирургия, и от ушно с гърло, и от очно отделение, от всички, от кожно отделение, от всички, да не пропусна някое отделение, от всички отделения се командироваха лекари в COVID секторите, тъй като инак е невъзможно да се справим с този голям брой пациенти. Благодарение на това, че имаме в момента 23 специализанта, които общо взето активно се включват в тази дейност, успяваме да се справим. Какво се случва с плановия прием на болни? Плановият прием още от средата на април е отворен и няма ограничение в плановия прием. Особено беше належащо, така доста хора чакаха за операции в очно отделение и трябва да ви кажа, че тия дни, всяка седмица
дните, в които се оперира, някъде по 10 на човека минават за катаракта, за смяна на лещи. Всички отделения са отворени в момента за планови операции. Може би все още има притеснение в пациентите, че е възможно да се срещнат с COVID пациенти в болницата и няма такова голямо натоварване на отделенията, но по принцип плановата дейност в момента е отворена. Вече в международен мащаб се говори за четвърта вълна. Обикновено само за няколко месеца достига и до нас. Имате ли готовност на този етап да поемете четвърта вълна? Сега четвърта вълна, дай Боже, да не е по-голяма от третата вълна. В момента, пак казвам, болните намаляха и, примерно, в този терапевтичния блок. Моята идея, по принцип, е колкото е възможно повече пациенти да бъдат приети в терапевтичния блок. Т.е. да не смесваме пациенти в големия блок, хирургичния блок, с COVID пациенти, с останалите пациенти. Та идеята е колкото можем повече пациенти да приемем в терапевтичния блок. Сега знаете, че миналото лято, когато беше намалял приема на COVID, започнахме ремонт на стаи на третия етаж под инфекциозно отделение, където можахме да разкрием още допълнително, може би около 20-25 легла. Но на този етаж има още помещения, които тогава не успяхме да довършим ремонта им. И ще се опитаме сега лятото, в момента даже изпразнахме този етаж и започнахме да изпразваме тия помещения, които не бяха отремонтирани. Та имаше и архиви, имаше и други... бяха заети с други вещи. Започваме тези стаи да ги изпразваме и с идеята е, ако имаме финансова възможност да отремонтираме и тези помещения, така че да разширим легловата база за COVID пациенти в терапевтичния блок. С идеята да не ги смесваме с пациенти в хирургическия блок. Дали ще успеем, не мога да ви кажа, тъй като това е свързано наистина с финанси. Просто трябва да се отремонтират тези помещения, трябва да се пуснат кислородни инсталации, като тук задачата е малко по-сериозна, тъй като тази тръба, по която влиза кислорода в този терапевтичния блок е с някакъв ограничен капацитет. Ние не можем от тази тръба да черпим, да разкриваме максимално много брой кислородни точки, т.е. ще трябва да направим нов подход изобщо за кислородната инсталация. Така че докъде ще не стигне времето и докъде финансовите възможности, тъй като тези болни са много скъпи, ние харчим в момента доста средства за лечение на тия пациенти и не остават финансови средства, които да може да ги инвестираме в тези дейности. Ще търсим различни пътища. Така имам идея, може би с ръководството на Министерството на здравеопазването се срещнем, може би ще потърсим помощ и от общините, и от други работатели в областта, да може да ни помогнат да изградим по някакъв начин, да разширим леглата база в този терапевтичния блок. Та това ни предстои това лято, да можем да изпреварим евентуална четвърта вълна. Пак казвам, всичко зависи от възможностите. И като заговорихме за финанси, да попитам какво е финансовото състояние на болницата. Преди 3 години, през 2018, като я поехте като ръководител, тя беше с много задължения. Сега как стоят нещата? От година на година финансовите отчети на болницата се подобряват. Знаете, че преди 3 години болницата имаше просрочени задължения в рамките на около 2 милиона и загубата беше няколко милиона, не помня точно колко беше. Всяка година по принцип финансовите отчети се подобряват. Тази година също финансовия отчет е по-добър от предишната година. Регистрираме загуба в рамките четворна загуба на около 100 000 лева. Но тази загуба се формира от това, че тази година много от персонала не можаха да плават отпуски, тъй като имаше много пациенти. И в края на годината неизползваните отпуски се трансформират като разход на лечебното заведение. А те са в рамките на около 200 и няколко хиляди. И оттам по принцип от дейност бяхме на печалба. Като се начислиха тези неизползвани отпуски, излизаме в загуба около 100 000 лева, което е нищожно. Горд съм, че възнагражденията на персонала се качиха с доста чувствително, което можахме да направим, макар че все още е недостатъчно. Ще видим бъдещето, какво ще покаже. Пристигаха ли регулярно обещаните 1000 лева на всеки, който работи на първа линия? Да, няма проблем с тези 1000 лева. Получава се регулярно. Имаше проблем преди няколко месеца, тъй като по методиката
общо взето се даваха по 1000 лева. Значи те се определя, бройката на хората, които получават 1000 лева, се определя от бройката пациенти, които лежат в болницата. И по, в началото методиката позволяваше на практика, горната граница на пациенти беше 200, в път, 200 пациента в болницата, за които се получаваха определен брой пари. А ние в момента понякога имахме по 400-та и повече пациента и хората, които ги обслужваха, тези пациенти, бяха повече от това, което, което имахме право да получим по 1000 лева като бройка хора. Но сега преди 2 месеца промениха, сложиха, увеличиха горния праг на тия пациенти и към момента няма проблем. Спокойно може да получат 1000 лева всички, които са работили с COVID пациенти. В момента успявате ли да си покривате дежурствата? Има достатъчно персонал, за да ги покрива? И изобщо регулирано ли е вече отдих, почивка и отпуска? Сега успяваме да си покриваме дежурствата, но пак не е лесно. Пак не е лесно, тъй като персонала не е толкова много и вече са безкрайно уморени и психически, и физически. Докато преди няколко месеца доста от служителите взимаха допълнителен труд. Четвъртинка, половинка съвместителство. Последно време започнаха вече да отказват, въпреки заплащането, тъй като наистина преголяха и физически, и психически вече са изтощени. Та в момента се справим. Никога не сме оставили без дежурства и без обслужване на пациенти. Това никога не се е случвало, но винаги е било с големи усилия. Значи, като дойде край на месец, когато трябва да правим график за следващия месец, е някакъв ужас. Започвам да насякъде получавам сигнали, не можем да направим график, не можем да направим график. В момента се диша по-спокойно, пак казвам. В момента се диша по-спокойно, тъй като затворихме някои от секторите. Един голям сектор на четвъртия етаж, напълно затворен, там няма вече COVID пациенти. И т.е. няма и необходимост от персонал на този етаж. Та в момента се, наистина се диша по-спокойно и до някъде връзваме графиците, но сега пък идва летен сезон, когато пък доста хора ще искат да излязат сигурно в отпуска, да си починат. То това е непрекъснато, ежемесечно е, в края на месеца започват мъките с по сформирането на графиците за обслужване на пациентите. Но пак казвам, всички тия хора са вече безкрайно уморени и психически, и физически, тъй като толкова много смърт не са виждали, може би, в отделенията с това, което са работи. Значи, по принцип, повечето летални изходи са били в Уарила, а сега в момента, знаете, че настъпват летални изходи в тия COVID сектори. Не очаквам, както не можеш да предполагаш, някой пациент сутринта или пък вечерта тръгва към банята, пада, умира, просто и толкова много смърт травматизира персонала. Не си мислете, че е лесно да виждаш постоянно смъртта. Доктор Костов, вие спечелихте конкурса за директорското място и за още 3 години, за още един мандат. Честито. Благодаря. Това ви дава възможност в дългосрочен план планираните неща да осъществите. Има ли обаче моменти, в които наистина съжалявате, че сте заели този пост? Сега трябва да ви кажа, че откакто съм тук, винаги един ми крак е дигнат. И си срежда на да оставя този пост, нали? Тъй като наистина не ми остава никакво време за личен живот, честно ви казвам. Нали? Просто това е непрекъснато, събота, неделя и пред нощта по някакъв случай телефона звъни за някакъв проблем, който трябва да се реши в болницата. Та наистина е много трудно. Но до някъде човек трябва да има и морал, нали, като се е започнал с една дейност, все пак да я свърши, да свърши някаква работа. Сега по отношение на тия конкурси, тъй като се промени закона за публичните предприятия, като и болници бяха включени в този закон за публични предприятия, и задължително борда на директорите трябва да се определя чрез след проведен конкурс. Борда на директорите се състои от 3 човека в нашата болница. Като когато борда на директорите се сформира, той се избира на общо събрание на болницата, което е веднъж в годината. Този борд избира председател на борда на директорите, който пък сключва договор с самия директор на болницата. Преди месец и нещо се проведаха конкурси, беше обявен конкурс официално, на който бяха обявени трите места за борда на директорите.
на конкурса се явихме аз като отговарящ на изискванията за изпълнителен директор, тъй като там пък за изпълнителен директор има малко по-разширени такива изисквания. Конкурса мина добре, мисля, че нямаш никакъв проблем, спечелих конкурса, както и да е. Яви се също и човек за представител на държавата в този борд на директорите, който също спечели, тя е служителка на министерството. За третата позиция, която е точно за шеф на борда на директорите, нямаше кандидат. Така че аз в момента не мога да кажа точно какво ще се случи в бъдеще, нали, дали ще продължа да изпълнявам тази функция. Тя, в момента работя така, се едно, че ще изпълнявам функция, но дали ще ги изпълнявам, в момента не мога да ви кажа аз. От сърце пожелаваме. Но това не ме притеснява, да. От сърце ви пожелаваме успех. Вие вече се доказахте като менеджер. Ваше мнение, благодаря за мнението. В студиото при мен вече е българският писател, журналист, преводач Христо Стоянов. Здравей, добре дошъл. Добре, заговори. Бих искала да кажа на нашите зрители, че ние ще си говорим на ти, защото се познаваме от много години. Защото сме млади и хубави. И работихме заедно в един български национален ежедневник. Новинар, който вече, за съжаление, не съществува. Да. Христо, ти си в Шумен по много хубав повод. Представяш новата си книга «Писма от килията на смъртния». Защо тези писма са от килията на смъртния? Защото живота, реално погледнато, е една килия. Живота е, всъщност, аз имам една поема на времето. Мост от едната смърт към другата смърт. И ние минаваме просто през този мост. Минаваме през тая килия. И имам една стара сентенция моя. В една книга съм го писал, че единствената ситуация, от която няма да излезем живи, е живота. Така че ето за това и килията на смъртния. А иначе книгата съдържа 65 разказа, които писах с изумително удоволствие. Никога не бях писал книга с такова удоволствие. 65 разказа, защото тази година правя 65 години, те ни миличат. Разбира се, да си жив и здрав, още толкова. Но това са разкази от детството. Биографични разкази, да. Роман от биографични разкази. Не може разкази да има други. Аз даже пообяснявах, скоро в една телевизия говорих за това. Пълен абсурд е да си смучим от пръстите разни кървища, от картици и така нататък, както Здравка. Казал съм го и на Здравка, така че не говоря на никого зад гърба. Но всъщност, ако погледнем този разказ на Здравка Евтимова, това е една лека перефраза, дори доста тежка перефраза на сърцето на Данко на Марк, на дори не мога Максим да Горки. Максим Горки, извинявайте, от време на време запецвам, защото съм и уморен, но реално погледнато това е, при положение, че имаш живот, аз имам живот, който не бих могъл за още 4 живота да бъде описан. Защото писането е далеч по-бавно, отколкото самото изживяване на този живот. Така че би било цинизъм, ако измисляме живота си и измисляме някакъв друг живот. За теб казват, че си известен български писател с авангарден стил, а според други вулгарен. Ти как се самоопределяш? Като писател. Значи имам една баба, леко да я е небето, на 98 години си отиде. Аз съм писал в тази книга за нея. За нея нямаше мръсни думи. Всъщност и за мене няма, аз съм се възпитал по този начин. Няма мръсни думи, имам мръсно мислене с думите. Това, че някой използва една или друга дума, защо трябва да използваме латинската дума, при положение, че имаме българска? Колкото и неприятно да е за ушите. А ако някой не знае какво значи тази дума, значи просто трябва да научи какво значи тази дума. И ако знае защо се изчервява на тази дума. Ето, всички тези неща са ми просто безкрайно интересни.
Но в тази книга «Писма от килията на смъртния» нямам подобни неща. Всъщност, след крития живот на една помакиня и копелето Евангелие от Юда, аз не използвам, пише съвсем друг тип проза. Mm-hmm. Нямаща нищо общо с двете книги. Просто двете книги, понеже помакинята е за едно момиче, което роди в един пансион и удуши бебето. Какво с какви думи трябва да се използват? Просто показах в книгата как се прави едно дете. Едно дете се прави не винаги инвитро, нали? Даже предимно не инвитро. Предимно не инвитро. А тогава, когато писах този роман, нямаше инвитро. Така че после всички тези, които ме оплюха, между другото, започнаха да пишат като мен и аз спрях да пиша по този начин, защото просто си свърших работата. Аз отъпках една пътека. Твоите романи винаги се инспирират от истински истории. Дори тези... Да, преди малко точно за това казах. Да. Аз не мога да си позволя да измислям. Дори тези така наречени скандални книги, да. За които, между другото, ти доста дела са водени срещу теб. Ти водиш дела срещу държавата. Значи, когато написах «Скрития живот на една помакиня», първо в новинар написах една статия за това момиче. Тя излезе чело в новинар. Едно момиче, което роди в един пансион в Родопите и обеше бебето. Ужасяващо. Сложи го, да. Не, че не се случва и на други краища на България и в други краища на света, разбира се. Същия месец, когато стана това, имаше 14 детски трупчета на територията на Смоленска община. Хвърлени по кофи за буклук, в реката изхвърлени и така нататък. Когато книгата излезе и гръмна скандала, тя излезе 99-та година и гръмна скандала, за една година имаше само едно удушено бебе. Аз тогава го казах, ако само едно дете съм спасил с тая книга, защото тя е отвратителна, аз го знам това нещо, но ако само едно дете съм спасил с тая книга, е благодаря, толкова ми стига. Ако просто някое момиче е прочело книгата и е видяло какво става, на мен ми стига. Аз съм си свършил работата. А книгата, аз, дъщеря ми тогава беше малка, тя беше 14 годишна, може би и по-малка. Не съм и забранил да чете книгата, това са нормални неща. Дъщеря ми не е проститутка, дъщеря ми не е лека жена, дъщеря ми е един безкрайно свестен човек. Баба ми, която псуваше великолепно, но е заставала, аз съм писал в новата книга за това, но е заставала между пушките и дядо ми, току-що родила, защото сръбските граничари са го изкарвани на разстрел. Тя казва, морец сръва ми се влачива, застава между пушките и дядо ми и казва, първо пуцайте мене, после Андоно, и те се смиляват на трудилката. Баба ми Роса, същата, която като и казва, че един син, Войчо Иван, той после 20 години след този случай умира от силикоза, като и казва, че го е разпрал Вола Средан. Тя вика, само си изнизах низата с тютюна, отива и вика, нагнетох се на Иван от сравата и си го закърпих, зашива собствения си син. Това е жената, която можеше да псува, говореше така и беше безкрайно красива. Така че нямам мръсни думи, имам мръсно мислене с думите. Да, това е темата с вулгаризма. Да. Ти обаче си отлъчван от църквата. Да. Официално си отлъчен. Какво да направя? И анатемосън. Да. Това е заради друг твой роман. Заради копелето Евангелие от Юда. Да. Какво разсърди българската църква? Ами, просто написах един роман, в който Юда е главният герой. Но той трябва да се прочете. Романа направи 11-то издание. Преди две седмици взех 11-то издание. Тук го имам. До вечера на срещата, ако някой дойде, може да го вземе. Мисля, че е един от най-нежните ми романи. Този, с който разсърди Българската православна църква. Да. Виж, аз винаги съм бил опозиция. Винаги. И преди промените, и след промените, винаги съм бил опозиция. Преди са ме арестували за друго, той Левчев го разправяше. Той ме измъквал. Той те изважда от арестите. Да, толкова пъти ме измъквал и ме изпасявал.
за което съм благодарен. 91-а година, пък, когато всички крещяха смърт на Левчев, смърт на комунистите, аз го поканих за кум, кръстих сина си Любомир. Ох, днеска ме зарадва той дете, най-после скъсал с гаджето си. И така. Не одобряваш гаджето? Да, тя се опитваше да рисува, ама не е добра художничка. Да, затова също... Не става за моята колекция. Не става за твоята. Трябва да кажем на нашите зрители, че той има превъзходна колекция. А колко платна имаш? Ми, към 1600 масла. Вътре са Злато Бояджиев, Майстор, Светлин Русев, Тома Трифоновски. Ма страшно много. Като частен колекционер и обаче благородно я завещаваш. Да, оставям на Габро. Сега решаваме проблема с сградата, защото не бих искал, аз искам да бъде отделна колекция, която да се развива успоредно с градската. Идеята ми е съвсем друга. Но искам да оставя на Габрово и се радвам, че жена ми се съгласи, която е варненка, нали, от Пъпа на Варна. Дори тя ми каза, ти обичаш толкова много Габрово, нека да бъдат там. И самата тя е готова да се лиши от тях след смъртта ми. Само и само да си умра, нали? Разбира се, не е така. Великолепна жена имам, да не го чуе любовницата ми. Същото казвам и за нея. Аз и това искам, не е вярно. Отново искам да те върна обаче към литературата, към писането. В едно свое интервю ти казваш, че искаш да завеждаш иск срещу България. Да. Защото искаш да спреш преследването на текстове в България. Успя ли? Значи, аз отделно направих и други неща. Знаеш ли, страшното е, че започнах да живея като институция. Първо започнах да съдя държавата в Страсбург. Първо в България, разбира се, минах на всички инстанции по два пъти. Накрая заведох делото в Страсбург. Да кажем, да припомним за какво беше това дело. Ами бях следствен за скрития живот на една помакиня. Тя беше забранена, бях следствен за нея, след което аз, разбира се, обвиниха ме по член 159 за порнография. Оказва се, че не е порнография. Още повече, че тогава, когато обявиха, че е порнографска книгата, защото съм описал и начина на правене на детето, когато обявиха книгата за порнография, в наказателния кодекс нямаше тълкуване на това, що е порнография. А след като нямаме тълкуване на дефиниция, то е все едно да съдиш някого за убийство без наличието на труп. При положение, че нямаш труп. Как можеш да съдиш някого за престъпление, за убийство? Така че се получи нещо подобно. И аз заведох иск срещу държавата, като единствената ми цел беше да се промени закона за отговорността на държавата, който беше правен от бившия съветник на Тодор Живков, Гоцев, в качеството му на правосъден министър, преди 10 ноември. И този закон, между другото, още... Но в крайна сметка, благодарение на моето дело, се пипнаха. По моето дело, всъщност, аз не можех да заведа иск по една единствена причина, че не бях призоваван в следствието и в съда. Но бях обвинен от прокурора. Българското законодателство, аз нямам право да заведа подобен иск, защото няма активно мероприятие спрямо мене. Но по Конвенцията за правата на човека аз съм обвиняем в момента, в който науча. Тогава медиите гърмяха, че аз съм следствен и така нататък. Разбира се, окръжния прокурор. Между другото, тогава се разделих с новинар, защото аз написах едно разследване, направих журналистическо и същия той прокурор после лежа 2.5 години в затвора. Да, благодарение на твоето разследване. Аз съм всъщност единствения журналист в България, който е вкарал двама окръжни прокурори. Единият за злоупотреби с финансови средства. Да, Георги Крумов и Славчо Кържев за злоупотреба с служебно положение. Той беше дълго време градски прокурор на София. Но като окръжен прокурор на Смолен ме беше арестувал, вика, какъв поет си ти. Аз знам, че на прокурор се казва истината
казах голям. И той ме изгони. И парадоксалното в цялата тази история е, че всъщност накрая се ожених за замрайонния прокурор на Варна. В момента съм женен. Значи, за прокурор. Не само добри са, не само лоши са ти отношенията с прокурорите, ето не, че нещо добро. Прекрасни са отношенията, значи стига те да се държат адекватно. Виждаш ли, аз сега скачам и срещу всички тия мероприятия в кавички на там отровно трио и така нататък, които замеряха всичкото отгоре, Велислав Минеков замеря с яйца лъва, който е дело на баща му пред съдебната палата, което е пълен абсурд. Нали, да не говорим за това, че се замерят сгради с архитектурна стойност. Изведнъж този човек влиза в министерството. Просто ми стана гнусме. Гнус ме е наистина от цялата тази история. Надявам се, че ще го пуснем. Нищо го пуснем, но аз искам да те питам. Обикновено един автор, когато създаде детето му вече види бял свят, почва да подготвя следващото. Подготвяш ли следващо? Аз непрекъснато пиша. Да, всичко е в главата ми, но никога няма да седна да обяснявам какво точно ще пише. Защото не знам какво ще излезе. То е като това да се закамваш да направиш дете, а пък всъщност... Да не си годен вече. Знаеш ли, всъщност човек, не че съм автор на спонтанните текстове, няма такива текстове. Аз пе по 2 часа и половина в денонощието, ставам, работя, пиша си текстовете, мисля. При същото това време обикалям по 170 000 км на година, разпространявам си книгите, продавам ги в библиотеките. Въобще... Не се спирам. Днеска съм минал 400 км и то около Шумен. Така че... Какво точно ще напиша, нямам никаква представа. Защото не знам какво ще излезе. Когато питат Лев Николаевич Толстой, Лев Николаевич, как така се получи, че Ана Каренина се самоубива. Накрая той казва, откъде да знам, че Анушка ще ми извърти такъв кофти номер, ще се хвърли под влак. Така че да сетиш и да обясняваш какво точно искаш да кажеш. Има един момент, в който героите те хващат и започват да те водят. Между другото, аз така копелето като написах, последния момент Юда, понеже от първо лице, Юда такъв кофти номер тръгна да ми върти накрая. Едва го заптих той момче, за да може да се върне отново в романа. Съвсем друга история щеше да стане. Съвсем друга история. А кое обърна историята? Той е обърна. Той си е обърна, но в крайна сметка му казах, момче, къде му водиш? Чакай сега. Това е друга градина. Аз не мога да понасям примерно абсурди в едно художествено произведение. Както съм се чепкал тук в Страсбурга, съм го обяснил и с Радичков, който казва барутен буквар в водещия разказ, нали, аз отгледах овцете и мурлук. Аз отгледах овцете, остригах ги, изпрах пълната, жена ми, развлачих я, жена ми изпреди и с така и мурлук, жена му еврейка. И викам, бе, Ордане, първо и мурлук от овча вълна няма. И мурлука е от козя вълна. Защото целта на и мурлука е да оттича водата и да пази от вятър. Второ, козята вълна не се преде. Тя се тепа, защото е остра и дебела. И трето, ти пък еврей, къде си виждал да преде? Да продава може, ама да преде не. В копелето Евангелие от Юда ме изненада. Аз в един момент нахраних с качамак Христоса. Качамак идва 1000 години след това. Нали, все пак царевицата идва от Америка. А Христос не е ходил в Америка, но все пак той е Бог, би могло. Но не го допуснах това нещо, както, например, българската литература е пълна с подобни неща. Примерно, Вера Мутавчиева храни аспарух с царевич напитка. А Вера, в крайна сметка, би трябвало да знае царевицата откъде идва. Че още не е открита Америка. Не, разбира се. Много, много такива неща има. С Антон Дончев веднъж... Ние сега се базикаме с него непрекъснато, докато се видим, защото в едно от сказанията казва за Аспарух, казва аз
на страница 14 Хана се поглади по плешивото теме, а на 347 казва Хана разроши буйната си коса. И викам, в едно интервю го казах, че той би трябвало да вземе Нобелова награда, но за медицина, защото намери лекарство против опешивяване. Нали? Така че един писател би трябвало не да се интересува от това колко му е груб и недоделан езика, а доколко е точен този език. Също теб те нарекаха и скандалния писател. Аз малко се пазя от подобно определение. Не сме се били. Не, не, в личен план едно дело водиха срещу мен, пък че съм нарекла някого скандален. И той се обидил, аз не с тази цел, разбира се. Не смея да те нарека, така както критиците казват за теб. Единственото нещо, което не бих искал, някой да ме псува. Въпреки, че скоро написах един текст, мисля, че в записки по българските пандемии го има. За българина, българина е толкова идиотски устроен, че за него секса е наказание. Значи той наказва, той иска да накаже със секс майка ти, Господа, леля ти, баба ти и всички по твоя линия. Извинявай, но секс е един, носи удоволствие. Защо трябва да наказваш някого със секс? Мен той, не, много ми е интересен този менталитет на този българин. Така че не смятам, че е скандално да кажеш, че си нормален човек. Напротив. Да очакваме тогава нещо ново да излезе и с тези записки по българските COVID. Ми тя излезе, ето записки по българските пандемии. Това е книгата. А, ето едно. Тя е нова книга. Нова, нова книга, да, благодаря ти. Но ще покажа на нашите зрители. Тя е с Любо Дилов. Той ме накара да я издам. Между другото, това са текстове, които пускам от време на време в блога си, в Фейсбука, дори отзад той е написал. Това. Независимостта е свободата да избираме зависимостите си. Аз признавам, че съм зависим от провокациите на Христо Стоянов. Много добра критика. Любо е много умно момче. Не защото сме приятели. Аз имах щастието да бъда приятел, както казах и в началото, и с баща му, и с него. Нали, разкрачен. Защото аз съм между двете поколения. Но ние продължаваме да се уважаваме. Даже аз скоро го казах в БНТ, в Култура БГ. Любо Дилов ще идва да го карам за откриване в двора на кирилицата. За баща му за паметник. Аз говорих с Карен да се направи на стария Любен бюст. И направихме бюста. И Любо ми се обажа по телефон и викаше, ма посрещаш ли с колата да отидем заедно с твоята кола? Викам, да, няма никакъв проблем. И като Софийско перекенденци, Копелен и така нататък, ми казва по телефона да ти взема ли нещо от София. То се подразбира, бомбонче нещо, ние провинциалистите нямаме нещо. И аз викам, да, Злати Бояджиев, майстора, такива работи ма влекат мене. Слиза Любо от самолета и гушно майстора и ми го носи. И ми подари една картина на майстора. О, наистина страхотен подарък. Страхотен пич, работила си и ти при Любо, знаеш да, за човек е. Как приемаш политическата му кариера сега? А, че той отдавна е гради. Той е гради още от 89-та година с Георг Гьовден. Той вече тръгна излезе, тогава с Георг Гьовден и въобще избяга после от Слави. Те се разделиха, нали, правиха 7-8. Но Любо е прекалено интелигентен човек, за да остане при Слави Трифонов. Да. Лошото е, че народът ни не е достатъчно интелигентен, за да остане при Слави Трифонов. Да се надяваме, че нашия народ ще стане все по-интелигентен. Надявай ще става. Надявай се. Много ми е приятно да си разговарям с теб. Предполагам, че и на нашите зрители им е интересно, но за съжаление времето ни изтече. Сега на теб ти предстои среща с читатели. Пожелавам ти така една много сърцата среща да имаш. Ами, ще си поговорим. Тя Надито ще каже какво ще направим. Благодаря ти за твоето гостуване. И аз, мерси. Това беше всичко от нас. Искам накрая да се извиня само за скръстените ръце, но имам един тремор на ръцете.
то не от неуважение, от неуважение към зрителите, просто по-неприятно да ми гледат как треперят ръцете. Разбирам те и те също ще те разберат. Това беше всичко от нас, уважаеми зрители. Спокойна вечер и останете с програмата на телевизия Шумен.